Върховото гниене е един от най-големите проблеми, с който почти всеки земеделец се е сблъсквал у нас, а напоследък ми се оплакват доста хора, че го имат. Онова черното петно отдолу. Реших да направя това видео, за да може веднъж завинаги да сложим край на този проблем в България, за да може хората вместо да изхвърлят половината си продукция, те да я продават, защото на тези цени, на които ни се налага да продаваме в момента, ти си на загуба, ако изхвърлиш половината си продукция. Затова можеш да запазиш видеото и да ме последваш. Първо трябва да разберете, че калцият е неподвижен елемент. Той се движи само с водата и само нагоре по стъблото. Ако водното съдържание спре или се забави, калцият просто не може да стигне до върха на плода. Там клетките умират и се получава така нареченото върхово гниене. Тъй като калцият пътува единствено чрез водата, всяко засушаване спира неговият ход и когато след това ги полеете обилно, плодът започва да расте бързо, но калцият липсва и тъканта отдолу просто умира. Второто нещо, което трябва да знаете е, че когато температурите скочат над 30 градуса, растенията се стресират. За да се охладят, те започват да изпаряват вода през листата като луди. Следователно, калцият се изпарява заедно с водата през листата и не достига до плода. Точно за това всеки път ви казвам, базовата атластера на 7 дни по капката, защото големият процент хуминови и фулвинови киселини в нея не само подобряват почвата, а действат като гъба, буквално задържат влагата и хранителните вещества в горният хумусен слой. И точно за това всеки път ви казвам, Калитек и атластера амино на 10-15 дни лисно, за да може да вкарате калция директно в клетките на плода. Точно за това ви казвам, слагайте мулч, за да може да задържите влагата. Точно за това ви казвам, слагайте мрежи за засенчване, за да може възможно най-много да намалите изпаренията и стреса върху растенията от жегите. А най-здравите мрежи и найлони за оранжерии, които може да откриете в България, може да намерите на orangeria.com. Ако искате да ме подкрепите и да си закупите някои от рекламираните препарати, може да го направите на линка в профила ми. Така подкрепяте мен и канала ми да се развива, както аз ви подкрепям вас да се развивате. Успех!